Хора! Здравейте хора, аз съм CSKA Gamer BG и сега ще играем малко на Clash of Clans. Така, погледнете. Ето. Сега нападнах, направих една доста хубава атака, даже мога да ви я покажа. Ето, я взех 5 купи, доста еликсири, доста голд. Погледнете, ето сипвам си тия приятели. Изсипвам при тях тея берберените и арчерите. Ето те отделя. Ето дето мортър. Пък изсипвам. Ето вижте джайанти. Изсипваме така. И пускам си успела. Си успела пуснах, да не умрат гигантите, тъй като са доста важни. Ето погледнете колко добра атака. Изгледах поне 50% да взема. Виждате, вече съм взел 50. И вижте колко пари, ето тук в десния горе нагъл съм откраднал. Ето. Сега ще ви покажа колко елексири имам. Тъй като не е хич, ама хич малко. Чайте, те позабързам. Бам. 3 шота. И сега трябва да се връща. Не взех малко елексир, нито малко голд. Мисля, че поне 2 звездички ще успея, даже и 3 мислех, че ще успея, ама каквото такова. Една пак е достатъчно. Ето, погледнете колко работи взех и погледнете колко елексири имам. 675 060 и 398. И 400. Сега съм пуснал нещо да ми донейтнат от плана. Опс, чайте, че забравих да сложа берберианите да се готвят. Виждате, ето и другата полшанка, хилс полшанката. И този елексир не го събирам просто е така, а го събирам заради Dark Elixir Storage и Dark Elixir Drill. Но после, след Dark Elixir Storage ще правим Dark Elixir Drill, тъй като ни трябва по-важен Dark Elixir Storage, да има къде да събираме това. Как се казваше, Dark Elixir. Той ще се покаже някъде над джемовете и под обикновения елексир. Нека да ви покажа друг реплей. Той не е много голям, той е 8 секунди. Някакъв ме е нападнал само с едно такова. Видео, че не мога да набия, защото има много силни такива джанти и ми е дал 28 купи. Много благодаря на този пич, ако сега гледа. Много му благодаря, че даде. Аз сега останах без пари, тъй като вижте, изхарчих ги за оградки. О, тук имам още. И ще гледам да събера тези от 80 000, за да мога да апгрейдна оградките. Ще намеря пак такъв противник, ще гледам пак една звездичка да го взема. Ето тези оградки, трите трябва задължително да ги махна. И ето тук са 12, 15 хиляди, 150 хиляди. Ми трябва да намахна, ето, да апгрейдна ето тия и ето тези трите.
Така общо взето е това. И тази сутрин спечелих 5 диаманта, че махнах едно дърво. Нашен white flag. За какво ми е? Извинете. Това ще е доста гадно за хората, които го гледат с слушалки. Извинявам се. Погледнете, всичките са ми на втори, трети левел. Ето, Берберен е на левел 3, Арчер е на левел 3, Джайант е на левел 2, гоблините сега се апгрейдват даже на левел 3. Бомбарите на левел 2, балоните на левел 2 и уизардите на левел 2. Чайте да погледна каква армия си правих. Да, точно такава армия винаги трябва да си правя. Ето, това са ми готовите работи за сега. И Heroes. Това Heroes е за тия. Е за тея. Чайте. Не Defense. За Бербериан Кинга. И за Арчер Куина. И за Ward. И за Гранд Warden. Иначе сега на... Вижте какво ще отключи сега на 7 лятаха. Ой. Чакайте. Значи, тези двете ще ги отключи на 7 лятаха. Това, не, това ми е макс, не. Това на лево 8. Това. Не това. Мани са. Това ще отключа това. Това не. Ими това. И на 30 лева експириенс. Това ще отключа, ма не мисля да. Кажете ми дали да си го купуваме това. Това. 30 лева експириенс. Мене ми не е важно да си го купа, мога. Имам тия способности. Изчакайте да... Майко, след 19 минути. Значи махам те това и те това. Това са 9 минути. Значи това са 10 минути. Майко. Чайте да покажа още малко реплейове. Ето реплей, в които давам, дами и господа. Да пуснем набързо, тъй като това е скучно. Ето. Сега на две. Ако не се беше построил тук аеросвипъра, можех да му убия балоните, тези скъпаняри. Giant бомбата, погледнете ето тук до бараката. Giant бомбата, какво го направи. Сега бият тъхато. Везе ама не можа да ми вземе 3.
да си запаза парите, тъй като, нали, после трябва да нападам. А не ми се нападат гоблини. Тази сутрин нападах гоблини. Защото... Какво път това? Това пък колко париш? 30 пъти. Пак малко. Това 800 хиляди. Браво. Да, 800 хиляди съм съгласен. Тук ми дава 20. Тук 30. Тук 70. Тук 120. B is for mortar. Аз това мога да го взема. А няма с какво ма нападне. Освен с мортарите и кеноните. Скаут, Рушкев. Той щеше с нощта да е този. Щеше да напусне с нощта клана, защото някой го е нападнал. Еми той го е пуснал някой да го нападне. И е много лабен, има само 2 билдера. И тъхът му е левел 6. Ма иначе не е путка за подценяване. Така. Еми показах някакви интересни реплейове. Ето и още. Айде ето. Ето ще ви покажа. Погледнете, всичко тръгна. Само когато тръгнаха да му бият тъхато. Всичко тръгна оттам. Да, и ето какво снаха тия приятели. Аз не мислех въобще да пускам такива. Джайанти и такива. Просто ме взема тъхато и малко от работите да избегам. Ма... Интересното е, че успях да го взема на фул. Това е доста чудо. Поне за мен. За вас не знам. 2 звездички и се очудих, че съм го взел. Казах си, 2 звездички, това е перфектно. Ама, после си казах, бах, това 3 звезди му взех, бе. Погледнете само. Чай, ще позабързам малко и така на 2. Бам, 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 бам. Гадното, че ми убия Уизарда. Гледайте, аз си мислех, че нищо няма да направя. Защото гледайте ги тия арчери. Изчакайте малко. Върнах се. Вижте, тия арчери нищо не правят почти. Само трошат стени. Мислех си, че заради тех ще загуба. И ето. 100% overall damage. 147 201 gold и 52 314 елексир. Така. Мисля това да бъде от мен. Аз бях CSK Gamer BG. Вие, ако ви е харесало клипа, се абонирайте. Дайте палец нагоре. Ако ви не, дайте палец надолу. Напишете коментар. И айде